Здравейте хора, аз съм Barto.bg. Както знаете, в момента продължаваме с поредицата от Тагарио. И този маратон ще се състои повече от 20-30 кипа. И да, сигурно ще ги игра с почти всичките сам. Както знаете, винаги тук умирам. В началото още и почваме. И... точно мишката ми трябва да започне ми лагва. Да, ето почваме. Така да го фана ето. Не, няма. И така, както казах, вие сте с втори епизод. Та поредица ще кръся от началото. Високия микрофон, Агарио 2. В смисъл високия микрофон, в смисъл то ми е повече от... Над главата ми стои този микрофон и аз съм си дигнал, нали, говоря така. Но все пак играя. И с този микрофон поне се чува нещо, не като няма звук. И да. Някакво по-точно да приказвам, но за да не става скучно видеото, ще приказвам малко. И тя прилепи. Азис. Това се е кръстил Азис, обаче нещо грешно го написал. О, Джамбо Гизер. Добре, чакаме. Само малко е така да се дръпне микрофона, да не се чува толкова силно. И да. Тук някой път започва леко да ми лагва, нали смисъл да скача отгоре това. Не е смисъл скача и така. Някак забива изведнъж спиранета и се отваря. Спирането, на спиранета пише няма връзка с интернет, като отворите браузъра и изведнъж пуска. Много досадното е. Другото досадно нещо е, че микрофона ми е над главата и аз трябва да се държа главата дигната. Так, както и да е. Тук съм мъртъв. Добре. Да, както знаете в първия клип, който беше снимал преди 3 минути. И помислех, че аз го изядох. Онзи клип, който беше направен преди 3 минути, бях 936 маса, мисля. И сега ще се опитам да си мина рекорда. Той не е точно рекорда ми е 936. Рекорда ми беше някъде около 14 000, мисля, някъде там. Да, някъде там беше. То за феяния на футбол. И то огромния мастряска тук. Да само да затворим тук това. Да. И да, днеска смисъл за тази вечер мога да... В момента часовника ми е бъгнат и показва, че е 8 часа сутринта, но е 8 часа вечерта. Не знам защо. И да,
Чай само да се дигне така микрофона. То. Може да кажа май, за днеска може да направим поне до четвъртия, мисля. До четвъртия епизод може да направим днеска на Гарио и утре сигурно ще продължа, ако не е утре, сигурно ще е други ден. И да. Майко, как го изтървах то. Сега и тия ще ме изядат там нагоре. Бързо съединявай се. Иска поне някъде една минута, за да се съедини просто. Не, това защо трябва да се случва с 0,7. Да идва към мене. И тази пчела пък изобщо. Това пък изобщо. Добре, вече се съединявам по-бързо, yes. Човек просто не може да го взема това. Не. Чакай. Не, това е голям. Ще да направя голямата глешка. Иначе вече не я направих ли. Вече я направих, човек. Това го види. Добре, не. Иди да. Оу. Се ще налива, да. Войто, пак го види. Така. Така има няколко жертви, но мисля, че няма да успея. Мале. Дай се махам. Толкова хапна. По-бързо. Охо. Бяхте видяли по-долу колко надписи това беше написал, колко име да е. Ето го. Това отдолу най-малкия. Това никакъв шанс да го взема, защото това отгоре ще ме вземе. Няма да успея да го стигна. 5. Това мога да го взема, но не трябва да става тази грешка, да почнат да се събират. Тя още малко ли? Майко, не. Вие сте къде? Да пътуваме за Америка и Джамбо ще ме изяде. Този път съм малко по-зле от първия клип. В смисъл, по-малко левел съм направил. Аз пък левел маса. Казвам ти, това Джамбо ще ме изяде. Ето. Джамбо се приеба. Дай. Така. Това ма на фиди. Мерси.
И това голям, бягайте, скрити са. Опа! Вай! Добре, минах си рекорда. Ето ги. Вай! То колко стана? Добре, тук извадих късмет от Джумбо. На 6-то място съм в топа. В топ 10. Вижте, на 6-то място съм в топ 10. 4, 5, 6, 7. Влезнах в топа. Добре, за това клипче влезнах в топа. Ще направим... да падна. Ще направим това, нали смисъл, ще спрем клипа, когато загубим, когато умрем. Аре, някой няма ли така? Се разпоя. Шит! Прибах се, браточ. Пребах се. Добре, карай. Колко много бях сега. Аре, почти го изядох. Ей, как те успя да се преба, не трябваше изобщо да се разделяме. Добре, карай, казах докато умра. Аз знаех, че нещо тъй ще остане въй. Ето, пчелата горе ме изяде. Ето, то бусте, ще го изяма сега. Дай. Много го изям, това там е проблема ми. Аре, как те да не мога да изям въй? Майко, то са поиба пак. Добре. Добре, как мога така да умра? Ето. Вай. Майко. Това беше всичко за клипа, хора. Надявам се ви хареса и чао. Арде, чао.